Това е хубаво, здраве, живот да е на Господ, на децата, на унуци. Една малка пенсия вземам. Не стигат парите, болната, не мога да тюн да се лекувам, очите не могат да гледат. От какво си болна? Очите не гледат и краката ме болят. Да не си болна нещо, бронхит, нещо, туберкулоза, такива? Няма такива работи. Какви неща няма? Не мога да видя. Тюм на работа, падам, ставам. Краката болят с едни големи таку вързам. Парсали, с кърпи. Не мога да гледам. Падам, хората ме дигат ма. Търча. Имам унук при мене. Няма кой да го гледа. С една малка пенсия съм. Не стига. Дърва нямам, въглища нямам, нищо няма. Да дават на Минка Иванова Тодора, да дават пари. Мъже ми починал. Става 14-15 години. Нето дърва, нето печка, нищо нямам. Заем имам много. 3-4 хиляди на банката. Взимат ги там. И аз оставам гладна, моето мъж. Кажи какво ще кажеш ти на правителството, Минче? Каза и на него да чуя моята дума на Минка Иванова Тодорова, защото нямам пари. Аз съм много бедна, не мога да трая за студа. На студа не мога да трая, моето момче. Добре. Много ми студено. Ама какво ти става, когато стане студено? Като стане студено, няма дърва, няма нищо, покривам си един орган. Е така сера. Дъжда вали, бувки няма, и гладете ми даде тя бувки. Кой? Децата ме обличат. От Хармал имам една дешири, тя ми носи дрей. Всичкото от унучката. Добре, за електричеството какво ще кажеш за енергетиката? Няма нищо, няма. Не дърва няма, не въглища няма, нищо. Тока ми да ти кажа. Тока ми взимат пенсията тока. 30-40 лева пенсия. Тока дава месеца, 2 месеца. Не съм платила тока. Сега другия месец ще дойде да ме режат. Ще стана на тъмно. За любовта кажи сега. Любовта, кодака приказа моето момче, моя мъж почина, няма от никъде ръката кой да ми пода. Всяко си има къща, всяко си има семейство. Унука имам ученика, не взима пенсия, детски, нищо. От малък до голям, аз съм го гледал, 11 клас. Направо отивам да скарам от някъде от дъжда, ръцете ми ко стана от гроздето и да бера, да скарам, да донеса на него, да го поддържа, да я уча. Искаш ли да бъдеш известна? Да. Защо? Защото искам да ми обърнат внимание на мене. Да дойдат комисия, ако искат да гледат. Да бутат ме на интернет, да ме пускат, да видят какво чудеса има, да дойдат да гледат каква печка имам. Аз нямам хубава печка, тази печка ни гори, искам да ga фърля. И нямам печка, пари да купувам хубава печка. Кажи сега нещо така хубаво за зрителите, които ще те гледат. Да са живи здрави. Там гледай. Така, гледам го. Да са живи здрави всичките, да подават на бедните, да не седат гладни живота и работа на младите няма. И ни малки пенсии взимат. Чувам телевизията, иска да намаляват пенсиите. Не е хубаво така да правят народа да теглят. За заложната какво ще кажете? Наложната да е жива здрава тя. Едно стребло налагам. 2 стреблата налагам по 50 стотинки. И нещо за момичета. За момичета? Да са живи здрави те. Те да са живи здрави, познават ме децата и те ме познават. Кажи сега коя е най-добрата заложна къща. Тука. Как беше? София Комет. Така беше. Така. Най-добрата. Я ga фаля много. Не ме оставят гладна. 50 стотинки стреблата давам, нямам злато. Откъде да взимам я злато? На унука сваля стреблата му. Ставам дети, вика, бабо, за кой ми ги свалиш? Ти ми взимай, вика, стребла. Праза ми, вика, наистина ти каза. Добре, благодаря ти, мерси много. Да си жив, да, но да те направим известна. Така че, къде да ме слагате? В интернет. Така, да ме натискате там, да ме видите. Сега ще имам снимка сега тук. Ще имаш, да. Нали направихте снимка? Да. Добре, айде. И това е, бе.